Така. 100. Илкер. Илкер. Къде е банката? Тука. От Илкер. Така. И 100 лева още от Мечо. От тези двама души. 10 лева за беберон. За второто момче. Един качек. Ким? Другото момче. Другото момче. Гелерим. Тука. Дай 9 номер, брат ми. Девятка. Айде, тен си сега алцинарка дъшлар. Айде, братко. Yaşa be kardeşler. Can dedi babucu, İvan dedi sakızı, Can dedi babucu, İvan dedi sakızı, İsalame, İvaname, İbiço gela salame, İsalame, İvaname, İbiço gela Odide bas kızanım iki tarafa sol yanına güvenle bas Odide patron Браво на нашия Ивайло Кондьо, Ивайло Йорданов. Така, продължаваме. После ще ни поканиш, да. Сега един кючек просто за цялата компания, да минем по-бързо, да има време да играе. Майко. Колегата. Айде, Кобра. И така. Опа, извинявай. Стигнахме до София. Един софиянец с много готин костюм. Поздравява малото семейство. От двете страни сватовете. Майката е бащата на Блуката, майката е бащата на младоженека. Софийски тарикати. И всички присъстващи гости на това красиво тържество. Без изключение. С русенската долама. За гост София! 100! От чисто софияница Ицо! Шоу! Софийски! Един кючек на салилка. Продължаваме още 100-200 лева на младото семейство. Корнетиста при нас, ако обича. Айде, яко салилка Яша. Айде, Кобра. Айде продължаваме. 9 номер. Един хубав кючек на салилка в изпълнение на Кобрата.
И така продължаваме. Айде, кючека, от тебе, колега. За Ицо Софиянеца Яша. Ицо, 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 Ицо. Благодарим. И така, още 100 лева от Ицо Софиянеца и неговата прекрасна половинка. Станаха 300 лева. Айде, един оригинален бургуджийски кючек. Айде заедно с гълдулката. Настоян гадулката. Направо палярдонто! Благодарим на оркестъра, браво! Живи и здрави! И така продължаваме сега с... И така от семейството на Амди 150 лева. Живи и здрави! Какво да бъде за вас? Един хубав турски кючек, бавен. Айде! Кабадан! Чек, чек, Яша Кобра! Кава сурна! Каба сурна! Благодарим на семейство на Амди, живи и здрави! Продължаваме напред.